Следващата песен, само момент, че аз съм момче с очила, освен че съм възрастен, се казва Хроника. Всъщност тази песен е писана преди около 70 години, а точно днеска след нещата, които се случиха с нощи във Франция, всички знаете, е много важна, защото е писана точно в един такъв момент, когато едни хиляди хора са пълнили оръжията и бомбите и са идвали на границата на България да ни кажат здрасти и да ни кажат, че ако не ги приемем с отворени обятия, ще минат през нас като танк. Ама както казва Никола Царов, това също се случва в момента и в цял свят. За нашата вяра няма бронебройни патрони открити. Колкото и да ни убият, нашата вяра винаги ще остане. Може да убиете телата ни, не е вярата ни.